Централната избирателна комисия обяви официално разпределението на депутатските места по региони. Област Враца ще има общо 6 свои представители в 44-тото Народно събрание. Двама ще са представителите на коалиция БСП за България – Иван Генов и Николай Иванов. От политическа партия ГЕРБ също ще има 2 народни представители – Петя Аврамова и Красен Кръстев. По един депутат ще имат другите 2 политически сили – за Обединените патриоти Красимир Богданов и за Воля Слави Нецов. Партия ДПС, въпреки че премина 4%-ната бариера за област Враца, няма да има свой представител в следващия парламент. Общо 87 155 са действителните бюлетини, пуснати в урните на територията на област Враца. В 85 032 от тях е посочена конкретна политическа сила, а в 2123 е отбелязано «Не подкрепям никого». За определените 6 места квотата е 14 525 гласа, става ясно от информацията на Централната избирателна комисия. За коалиция БСП за България в област Враца са гласували 30 528 човека, за ГЕРБ 29 086 човека, за Обединените патриоти 8 296, а за Воля 2241.